Ето го Митко. Тук изисква още малко подредба нашата мрежа, но сме направили за една складова база с микротик свичове и рутери и access point и Ubiquiti заедно с контролерите. И сега специфичното за склада е, че трябва много добре да се преценят къде ще са стилажите и как ще минава сигнала, и затова най-добре да се ползват насочени антени. Такива ние сме сложили, които облъчват всъщност по дължина халето. Тук сме сложили още една такава точка и контролер, който да ги управлява. Същото нещо е в идентично като това хале от другата страна на тази стена. Тук, разбира се, сме си направили топологията на мрежата, като в момента леко преправяме нещата, за да може да се върже и видеонаблюдението към тази конфигурация, но тук ни е Ubiquiti контролера, разни клиенти как са се вързали.